Обикалям днес София и се срещам с най-готините хора. Представете се, прекрасни момичета. Аз съм Дани. А ти си? Аз съм Вики. Вие сте с поредното живо включване в ефира на радио и телевизия The Voice, което означава, че остава още едно за 6:30. Момичета, ще бъдете ли на концерта утре вечер на площад Александър Батенберг? Началото е точно в 19. Разбира се. Добре. Имате ли любим изпълнител от цялото ни турне? Много ясно, Павел и Венци Венц. Значи са ти двама, а ти? Да. Аз пък много се вълнувам за утрешния концерт, защото ще имаме специални гости. Алма, Чоко и най-любимите ми, няма да крия, Алекс и Влади, нямам търпение. Ще направим едно подобаващо закриване на турнето. Обещавате ли? Много ясно. Ще сме заедно и ще бъде номер едно, както винаги. Очаквайте следващото включване. 6:30 за последен път, за да видите какво се случва и с кой съм се видяла.